Благодаря, госпожо Председател. За съжаление, това, което обсъждаме днес, няма нищо общо с икономическата логика. Когато живеехме в България преди 1989 година, беше точно обратното. Съединените щати и западноевропейските държави бяха злото, разгнили, прогнили. Ние живеехме в прекрасен строй, цъфтяхме, морала беше тука. Сега, за съжаление, от година и нещо се получава точно обратното. Съединените щати и Западна Европа са върха на сладоледа и няма никакви проблеми там. За сметка на това Руската федерация е злото на света. Само и затова казвам, че този спор тук не е икономически. Той е идеология. Дали ще е конгрес на БКП или конгрес на самообявили се либерали се, тъй в двата случая няма логика, има идеология. Сега, Лукойл, който и Нефтохим Бургас, работейки с руския петрол, правят дизел, който, колеги, много лесно мога да проверите, огромната част се изнася в Украина. Всъщност, ние с руския петрол подпомагаме украинските въоръжени сили. Това е факт. В момента. Дерогацията, срещу която ние няма да подкрепим, т.е. няма да подкрепим това, което внасяте, дерогацията ни е разрешена от Европейската комисия на Европейския съюз. Тя е разрешена. Ние не правим нещо против нашите партньори от Европейския съюз, за да казвате или се опитвате да обърнете това, че някой е бил проруски настроен. Напротив, това е съгласувано и разрешено от нашите партньори. Дали са ни срок 2 години, за да премине Нефтохима на друг тип горива, на друг тип петрол. И това нещо, да ви припомня, беше извивано от Асен Василев, който все още е финансов министър. Кога тогава беше финансов министър и сега той го извива. Значи това е съгласувано и по негово желание. Той имал, едва ли тогава имал друга мотивация, не икономическа, а сега изведнъж се е появила друга икономическа мотивация, която ви кара да правите това. Това само доказва, че тук логиката не е икономическа, а е идеологическа. Не сме против разрешените на Европейския съюз. С прякото и активно участие на сегашния финансов министър, който не е фен на Русия, на тази държава на злото. Самия Асен Василев да вметна нещо, каза, че Лукойл, цитирам го, Лукойл, така си организирали нещата, че компанията не е руска, а швейцарска. Компанията по документи и по закон е швейцарска, тази, която оперира в България. И това, дето го направихте с родственици, те ще ни осъдят. И вие го знаете много добре. На всичко отгоре, компанията не е руска. Думи на Асен Василев, не цитирам него, защото срещу него вие мълчите като медузи, нали? Така че в случая цитирам Асен Василев. От тук нататък, Асен Василев също, на разговор в Комисия по бюджет и финанси. В момента Лукойл има така наречения данъчен щит. Данъчният щит съществува, защото по времето на ГЕРБ те са аудитирали ГЕРБ, вашите партньори на ПП-тата, аудитирали са, верифицирали докладите на Лукойл за големи загуби, затова не са плащали данъци. Държавата е потвърдила по време на тяхното управление, че те са на загуба и съответно в момента решиха да плащат някакви данъци, сваляйки данъчния щит. Но ако това се направи сега, те имат пълното право да си вдигнат обратно данъчния щит и да не платят никакви данъци в бюджета. Още сега. И попитахме Асен Василев в бюджет, в комисия по бюджет и финанси, може ли да стане? Той каза да. И не знам колко десетки милиона бюджета ще бъде на минус. Има тази опасност. И пак казвам, сами се завираме в тия шамари, без да има изискване от Европейския съюз. Колко пъти трябва ви се повтори нещо, което знаете, че тая дерогация със съгласието на партньорите ни от Европейския съюз. Ние не вървиме напреки волята на нашите партньори. Напротив. Аз не съм убеден доколко това е искане на американското посолство, както внушават Възраждане. Според мен някои са такива слагачи, че са навели дори не поискано по-ниско, отколкото искат от тях. Горивата в момента, дизел е 3,37. Всички, които се занимават с този бизнес, обясняват как, ако това се случи, горивата ще бъдат по-скъпи. Значи, след като сега са 3,37, не е нужно човек да смята кой знае колко много, да се добавя отгоре и се окаже, че горивата ще идат над 4 лева. И тогава, когато улицата са напълни с недоволни хора, не само защото е скъпо горивото, а защото оскъпява цялата верига и на доставки, и на производство, и се скочат всички цени, вие ще трябва да слезете долу този път, а не се криете като мишки, като протеста, който беше при това на миньорите, и да обяснявате или е точно да се криете като мишки, да не ви набарат някъде.
господин Йорданов. И още нещо. Грузия, в която бяхме на делегация, Грузия, които не мога кажете, че са приятел на Русия, Грузия, които са в война, имат окупирана територия от Русия, Грузия за последната година има двуцифрен скок на брутния вътрешен продукт, на икономически растеж. Защо? Попитах ги там. Защото се отворили страната за руски капитали. Най-големите им външни инвестиции, това е факт. Казвам го само, че е факт. Казвам, че има хора и държави, които отделят икономиката от идеологията. А грузинците са, може би, най-много доброволци на фронта в Украина. Не мога ги обвиним, че симпатизират на Русия. Това, което правите тук, е идеология, а не икономика.